Аз съм професор Валентин Петров, доктор на медицинските науки, а това е Global Healthcare Report. В този канал ще изследваме болниците, медицинските технологии и здравните системи по целия свят. Съществуват три основни модела на здравеопазване, като през 2026 година са значителни разликите в достъпа, цените и резултатите. САЩ – пазарно ориентиран модел. Системата в САЩ е предимно частна, като по-голямата част от населението разчита на застраховките от работодателите. Плюсовете са най-бързият достъп до специалисти и иновативни технологии и високите нива на оцеляване при специфични състояния като инфаркти и инсулти. Минуси. В Съединените щати са най-високите разходи за здравеопазване в света – средно 14 885 $ на човек за 2024-2025 година. Липсата на универсално покритие води до значителни неравенства в здравето. Тенденцията през 2026 е фокус върху изкуствения интелект за административна ефективност и първи кръг от преговори за цените на лекарствата по Medicare. Европа. Социални и публични системи. Повечето европейски държави постигат универсално покритие чрез два модела. Беверидж – държавно финансиране, като в Обединеното кралство, или Бисмарк – задължително застраховане, като в Германия. Плюсове. Здравеопазването се разглежда като право, а не като стока. Пациентите рядко плащат високи суми от джоба си. Минуси. По-дълго чакане за планови операции в публичните системи. Тенденцията през 2026 е мащабно внедряване на дистанционен мониторинг, така нареченият RPM, и виртуални асистенти за компенсиране на недостига на персонал. Водещите системи са в Азия. Характерна е тяхната технологична прецизност. Тайван, Южна Корея и Япония оглавяват световните класации за качество през 2025-2026 година. Плюсове. Изключителна ефективност. Тайван използва единна дигитална система с карти с чип, която съдържа цялата медицинска история на пациента, намалявайки бюрокрацията и грешките. Минус е застаряващото население, особено в Япония, което поставя пенсионните и здравните фондове под огромен финансов натиск, налагайки повишаване на данъците. Тенденцията през 2026 е очакването Азиатско-Тихоокеанския регион да има най-висока инфлация на здравните разходи – 14%, поради инвестиции в биотехнологии. Изборът между държавно и частно здравеопазване често се свежда до баланс между равен достъп и бързина на обслужване. Днес повечето развити държави използват хибридни модели, за да компенсират недостатъците на всяка система. Държавно, публично здравеопазване. Финансира се чрез данъци или задължителни осигуровки. Държавата контролира ресурсите и цените на услугите. Основни предимства. Универсалност. Осигурява грижи за всички граждани, независимо от доходите им. Ефективност на разходите. По-ниски административни разходи и колективно договаряне на по-ниски цени за лекарства. Превенция. Системи като британската NHS имат по-голям стимул да инвестират в профилактика, за да намалят дългосрочните разходи. Основни недостатъци. Списъци на чакащите. Дълго чакане за планови операции или прегледи при тесни специалисти. Бюрокрация. Риск от по-малка гъвкавост и по-бавно внедряване на нови технологии. Частно здравеопазване. Функционира на пазарен принцип, където пациентите или техните работодатели плащат застрахователни премии. Основни предимства. Много бърз достъп. Преглед при специалист често се случват в рамките на 24-48 часа. Иновации. Частните клиники обикновенно първи внедряват най-модерното оборудване и AI технологии. Персонализация. По-голям избор на лекуващ лекар и по-комфортни битови условия в болниците. Основни недостатъци. Високи цени. Медицинските разходи в частния сектор растат главоломно, прогнозно до 14% в Азия през 2026 година. Неравенство. Хората с ниски доходи или хронични заболявания могат да останат без покритие или с затруднен достъп. Глобалната тенденция през 2025-2026 година е масово сближаване.
Публичните системи все по-често наемат частни оператори за извършване на дейности. Например, в Канада и Тайланд, докато частни системи, като тази в САЩ, се опитват да въведат държавен контрол върху цените на лекарствата. Здравеопазването няма универсално решение. Всяка система прави компромис между цена, достъп и качество. В следващите епизоди ще слизаме от глобалната картина към конкретни държави, болници и реални резултати. Без идеология, само с данни и практика. Ако искате да разберете как работи здравеопазването в действителност, абонирайте се за Global Healthcare Report.